Тук сме го монтирали. Ево главния герой Кленди, нашия човек, усмивка. Така. Тук му е седалка, да не го боли до пето. За дипката, публиката, Колю, Молю, всичките са тук. Колата тук, че подаваме ток. Сега, Люк се сглобява. Сега да. Сглобявай. Така. Я го видиме. Добре. Добре. Цигара Буко? Давай, готов си. Заповядай да седнеш, Кленди. Нема, бе, как ще ти твърди, бе. Нема, бе. Така, седа. Така, чакай, центрираме, фокусираме. Почваме обратно броене. 5, 4, 3, 2, 1. Ама какво стара, бе? Публиката. Го Кленди. Край с записа.